Master Bensa Duno explained the root cause of war among humans. Животинска или човешка кръв, пролята чрез насилие, не може да не доведе до лоши последици за човека. Знаете ли какво се случва след произволното проливане на тази животинска кръв? Изпаренията му произвеждат различни серуми и култури за вредните микроби, които произвеждат всички злини в органичния свят. За да се постигне баланс, в природата трябва да се пролеят около 100 милиона килограма кръв, за да се балансира кръвта на животните, и това правят войните. Така водата е нужна за пране на дрехите, за поливане на цветята. По същия начин, ако понякога извършим дребни престъпления, кръвта ще е необходима за почистване. Докато престъпленията са големи, милиони хора ще трябва да умрат, за да се изчисти прогизналата земя от престъпленията, за да можем да живеем. Ще пролееш много кръв преди да се очистиш.